буквално преведено Божи камък. Тук сега може да легне някой. Аз не знаеш, че съм говорила. Там пак е забравих такива, да предупредя, значи, че едно момче майли, после ще се след Тук ракия. пак има и такива Тук е кръпчета. безопасно. Тук. Къде са стъпили, изглежда имало дървени конструкции. Тук има кръпче. Тук са слагани дървени конструкции, нещо като навехче ли е имало, не знам какво е имало. Но тук как е скосено, само е така. Това тук да е по-черно запазено, защото е по-изпъхнало от останалото. Твърде вероятно да е имало обгаряне нещо. Ако е с дърво. В Сеноград има едно. Виж как стои като мозайка. Много такива. Да, той е Коля Дамянов, там е горе. Една могилка е било некропол. Не е просто. Цялото, което виждат очите ми, ама не се хваща. Тя това е светилищна зона. Той има камера. Да. Ето една теория, нали, ще ги попълнят с мазнас, тук като кандилче. Тук как си е янички? Тук, изглежда, тук са слагали дървени подпори. Трета. Не, виж той какво вика, Руда, като пълнили ги с маса, като кандилце да свети. Една от теориите. Възможно. Може и за конструкция. Тук, от това село Дедец, един ми разправя една легенда, преди години една жена, пак в уния камъни, ходила и си точила. Чакай малко, чакай. Почни от началото, много те моля, момент. Чакай и аз.